Добре дошли на летище София. След като влезете в терминалната сграда, ако вече сте се чекирали онлайн, се насочете към електронните гишета за сканиране на бортната карта. Бортната карта е успешно сканирана, когато автоматичната врата пред вас се отвори. След това преминете към зоната за сигурност. В зоната за сигурност следвайте стъпките внимателно. Подгответе личните си вещи за проверка, като използвате самостоятелно предоставените пластмасови тави. Първо, извадете лаптопа и таблета си и ги поставете в отделна тава. Свалете всички метални предмети, като ключове, монети, мобилни телефони, часовници и колан и ги поставете в тавите. За по-добро съхранение поставете ключовете и монетите в чанта, раница или джоб на палто, преди да ги оставите на лентата за проверка. Ръчният ви багаж, включително чанти и раници, също трябва да бъде поставен в тава за сканиране. След това извадете течностите, които трябва да са в прозрачна торбичка и да не надвишават 100 мл на опаковка. Антираници също трябва да бъде поставен в тава за сканиране. След като подготвите вещите си, се насочете към метал детекторната рамка. Изчакайте служителя по сигурността да ви покани и преминете спокойно през рамката. След като проверката приключи, се върнете към лентата да съберете личните си вещи. Проверете внимателно дали не сте забравили нещо. След като тавите преминат рентгеновата рамка, преместете ги по-напред, за да освободите място за следващия пътник, докато събирате вещите си. След това се насочете към зоната за заминаващи път. Благодарим ви, че избрахте летище София и ви пожелаваме приятно пътуване.